В този епизод на библейски факти ще видим едни от най-злите императори, съществували по време на ранната църква. Много светии си дадоха животът заради Евангелието. Прекратяване на гоненията. При такива условия римското правителство най-после осъзнало, че гонението против християните представлява безсмислена кланница, не постигащо своята цел. И сам Галерий, вдъхновителят на това гонение, решил да го прекрати през есента на 310 година. Той заболя от ужасна болест. Черви и приживи започнали да ядат тялото му. Нито старанията на повиканите от целия свят лекари, нито принесените жертви на боговете, нито запитвани на оракула Аполон не облегчили страданията на болния. За всичко било ясно, че неизбежната развръзка била близка. В тежките минути на съдбоносната болест, може би или под влияние на огризенията на съвестта и за невинната пролята кръв, Галерий си спомнил за християните. Почти в навечерието на своята смърт той заедно с посочен от него за император на изтока Лициний и с западния император Константин издава в 311 година едикт за прекратяване на гоненията и предоставя на християните пълната свобода в делата на вярата. С този едикт римското правителство тържествено признава, че е безсилно да задуши християнството. Едиктът оказва необикновено боготворно влияние върху целия християнски свят. Религиозният ентусиазъм завладял християните и не се поддавал на описание. Тъмниците се отворили, заточените в рудниците били пуснати на свобода. Тълпи от свободни изповедници вървели по всички пътища и гръмогласно пеели псалми. Възторжено посрещани и изпращани от местните християни, даже самите езичници се радвали за прекратяването на гонението. Но гоненията не затихнали отведнъж. Кесаря на изток, Максимин, не искал да признае нито император Лициний, нито подписан от него едикт, а кесарят на запад, Максениций, зае същата такава позиция към император Константин. Особено жесток бил Максимин. Изтезанията на християните в неговата област в продължение на 8 години, от 305 до 313 година, се отличавали не само с жестокост, но с изтънчени по своя изобретателност мъчения над тях. Той сам се стараял да изнамери всевъзможни начини за изтезавания, за да усмее и унизи колкото може повече християни в очите на езичниците. Така старците в преклонна възраст, уважавани между християните, той принуждава да се бият с юмруци в амфитеатъра. Други пък заповядал да скопят. Един от епископите назначавал за свинепаци, а други заставял да учат на езда конете от неговите конюшни. Не подчинявайки се на указа на императора, той издал от своята страна указ за възобновяване на гоненията. С последния се предписвало, защото всички негови поданици, не изключвайки кърмачета, да принесат жертва на боговете, да се напръскат с жертвена кръв всички продукти на пазара и прочие. За да унижат християнската религия, прибягвали до най-възмутителни клевети. В училищата били въведени като учебник апокрифните деяния на Пилат, преизпълнени с богохулства против Спасителя. Жените с безнравствено поведение били принуждавани да дават лъжливи показания за мерзостите, в които те уж взимали участие между християните. Но в 313 година Максимин бил свален от Лициний, а Максениций загина в боя с Константин 312 година. След това за християните от цялата империя настъпило спокойно време. Така завършва почти 300 годишна борба на езичеството с християнството. В тази борба против християнството се съюзили всички тъмни сили на езичеството. Предразсъдици и суеверия, долни инстинкти на тълпата и могъществото на държавната власт. Но всичко това християнството победил със силата на своето вътрешно убеждение. На външната сила на езичеството то противопоставя нравствената твърдост на своите мъченици и изповедници. То показва на езичниците, че почвата, напоена с кръв на християнските мъченици, станала по-благоприятна за разпространение на християнската църква. В това тържество на християнството, достигнато изключително с морални средства, се заключва най-ясно свидетелство на историята за духовното величие и нравствената мощ на църквата Христова. Това бяха един от най-злите императори, съществували по време на ранната църква. Благодарение на истинската жива вяра в Христос, църквата е преуспяла и до ден днешен, чрез силата на нашия Господ Исус Христос от Назарет.